Обещах ви от началото на предаването, че ще ви покажем подробно какво ще е времето през месец ноември, който започва още от утре. За тази цел Симеон Матев, нашия колега и синоптик. Добро утро. Добро утро. Какво да очакваме? Вчера четох в един вестник от -7 до плюс 20 градуса. Да, това са нормални температури за ноември. Дори може да е по-голяма амплитудата между двете крайни стойности, защото ноември през годините не е предлагал както сурова зима, както е било през 1988 година. Тогава е имало в София 28 дни с снежна покривка. Истински зимен месец. Минималните са стигали до минус 20 градуса. Така е имало и типично ранно есенни месец ноември. Примерно за последно това беше 2010 година, когато средната температура била с около 5 градуса над нормата. Така че ноември може да има много лица, но преди да видим какво ще е времето през ноември, искам малко да се върнем за какво беше времето през октомври. Да, беше изненадващо студено. Предвид така 3 седмици ни замаскира с едно спокойно, лежерно есенно време, последната седмица октомври показа, че може да бъде доста така динамичен месец. Това е карта на падналите валежи в процент от нормата за месеца. Отново виждаме огромни валежи, които се изсипаха на страната, най-много в югоизточните райони. Това са 3 до 4 пъти над нормата валежи. Видяхме до какво доведе, за съжаление. Да. Освен валежите от дъжд, имахме и доста обилни снеговалежи, като тези снеговалежи, тук си направих труда да извада за последните 30 години, когато е валяло по-интензивен снеговалеж. Както виждате, това не е чак толкова рядко явление, но 2011 и 2014 са с по-голям шрифт, защото тогава паднаха наистина колосални снеговалежи по отношение на дебелина на снежната покривка. И 2011 и 2014 в Габрово, в Трявна, в Елена снежната покривка надвиши 30 см. Тази година постави своеобразни рекорди по най-дебел сняг за октомври месец, откакто се правят измервания. Така че октомври ни предложи наистина едно динамично време. Да, и тези 6 дни бедствено положение, което беше в района на Габрово, на Севлиево, аз поне не помня подобно нещо. Кажи ми, моля те, това, че 2011 и 2014, а преди това и 2007, това тенденция ли е, че изчезват преходните сезони и от лято минаваме в зима, както казват някои, или? Както виждате, не са редки. Преди това имало снеговалежи, но 2011 и 2014 се отличава с това, че екстремността на самите явления е много по-голяма, отколкото е била през другите години. И това е резултат от глобалното затопляне на Земята, защото енергията, която се е събрала вече поради по-високата температура, всички явления и процеси имат много по-голяма енергия, отколкото при по-ниска температура. И те се проявяват именно с така в по-голяма степен на тези екстремални явления, които наблюдаваме и в нашата страна, за съжаление. Това, че започнаха толкова силни снеговалежи още от октомври, означава ли, че и зимата ще има повече сняг, или? За съжаление няма такава корелация, зависимост между ранен сняг и сурова зима. Напротив, дори има точно обратния знак. Повечето пъти, когато сняг вали през октомври, зимата е по-топла. Разбира се, 2011 обаче е точно обратния пример, защото имахме една от най-суровите зими за последните 100 години. Така че не може да се каже по това дали е валял сняг през октомври, каква ще бъде зимата, за съжаление. Ами да видим какво ще е времето през ноември и после ще ни кажеш още детайли. Ноември ще започне с няколко сухи дни. В планините ще бъде слънчево. Сутрин в равнините и низините ще има мъгли и ниски облаци, които около обед ще се разсейват и в по-голямата част от страната ще бъде слънчево. Минималните температури ще бъдат от 0 до 5 градуса, на места в котловините до -3. През деня термометрите ще отчитат най-често от 10 до 17-18 градуса. Само на местата с най-гъсти и трайни мъгли ще бъде малко по-хладно. Около 6 ще духат южни ветрове и благодарение на тях на север от планините и в източна България температурите ще достигат и дори ще надхвърлят 20 градуса. В периода 7-9 ноември ще бъде облачно и дъждовно, като на места ще има и значителни валежи. В южна и източна България ще остане сравнително топло. По-сериозно застудяване се очаква около 10-11. През периода 11-15 ще има условия за мъгли и ниски облаци. Повече слънце ще има в следобедните часове, а най-слънчево отново ще бъде в планините. Минималните температури ще са близки до нулата, а максималните ще са около 10
10 градуса. На 16 и 17 времето ще е по-динамично. Отначало ще се затопли, но в последствие ще стане студено. Ще има и превалявания. Около 20-23 ще е сухо и мъгливо в низините, а в планините в предбалкана, по високите полета и в югозападните райони ще е слънчево и по-топло. От 26 до края на месеца има голяма вероятност за валежи и понижение на температурите. Тогава, освен в планините, снеговалежи са възможни в Дунавската равнина и по високите западни полета. Видяхме, че горе-долу края на месеца най-много сняг. Нали? Това са само така загадки, защото, за съжаление, за повече от 15 дни конкретизация на процесите не може да се направи. И затова графиките, които предлагаме на нашите зрители, са именно за 15 дни, ако ето колегите да я пуснат. Виждаме, че месецът ще започне с едно спокойно време. Така след тази снежна обстановка, която имахме, времето ще ни даде глътка въздух. Очакват ни много слънчеви часове, но понеже навлизаме в период през годината, в който мъглите стават все по-често явление, затова може да се каже, че най-слънчево ще е времето в планините, защото те са над инверсионния слой, който е така с замърсен въздух и мъгли, но въпреки това поне до 6-7 ни очаква сравнително топло време. Топло за ноември обаче. Сутрин температурите ще са около нулата, на места до минус 2-3 градуса, а след обед между 10 и 15 градуса. Към 6 и 7 се очаква така по-осезаемо затопляне, защото страната ще попадне в топлия сектор на циклон, който ще ни донесе тези валежи обаче, но преди тези валежи ще се затопли осезаемо и дори ще има градове, тези, които между другото бяха сега с най-дебел сняг, точно те ще отчетат най-високи температури до 20 градуса, така че все пак има някаква компенсация за това, че са страдали така от снега, сега ще получат по-топли дни. И месецът ще продължи с дъждовно време между 8 и 10 ноември. Тогава ще вали повече в южна и източна България, като към този момент не се очертават апокалиптични количества, които да доведат до някакво наводнение, но това ще се избистря, като наближи процеса. Разбрах, че имаш информация за Норвегия и точно такива апокалиптични картини на наводнения. Те често страдат, между другото, от такива процеси, защото са близо до Атлантическия океан, който пък в момента е така кухня на циклони. Там се изготвят най-мощните циклони в момента, да. Атлантически циклони често навестяват за западното крайбрежие на Норвегия. Те са в тях има много мощен топъл океански въздух, влажен, който като наближи крайбрежието на Норвегия, който е опасан от високи планини, тези планини спират този въздух и те се изваляват именно по западните склонове на скандинавските планини. И затова се получават тези огромни валежи. За съжаление, картини, които наблюдаваме и това лято и у нас. Изключително усложнена ситуация виждаме. Да. За щастие, този процес, който засегна Норвегия, е на повече от 2000 км от нас и няма да достигне до нашата страна. Въпросният циклон отива към северните части на Русия, така че поне от него можем да бъдем спокойни. Много ти благодаря, синоптика Симеон Матев, с подробна информация за това какво ще бъде времето през месец ноември.